Е, денес има жена от Албания и татко му вика, на телевизия дават на МТВ, вика, едно време, разбираш, голем проститълък беше. Демек вика, ако невестата не е пощена, демек, ти му я върнат на домакино, разбираш. А то останало още от Турска, разбираш. Ако не е пощена, я бракят. Голем проститълък, на магаре му я бракят. И то съм го гледал от телевизия. Добре, и тази скетч. А що е поет да са го втория скетч? Епа, ако не е пощена, я бракят на магаре. Голем брука, голема скетч. Ало, доведува. Сака да каже, дека и неговата не била пощена с нея, ама... Тутка. Била от Албания, не била пощена, ама он го кажува, дека проститълък... Била кецана била. Да, да. Браво, акция! Айде!